Здравей, Лидия! Ти си един от експертите, с които работихме в проекта Времеви перспективи и участва във всяка стъпка в работата с организациите, с които работихме. Този проект работихме с 4 организации, за да им помогнем да се свържат по-добре с техните публики. Въз основа на този опит в проекта, какви мислиш, че са основните проблеми на културните организации в България днес? Аз бих казала, че не само в страната и не само в рамките на този проект, проблемите, с които обичайно организациите от този профил се сблъскват, са доста сходни. И всъщност това ми се струва важно послание, което трябва да стига до тях. Тоест, нашата среда не е по някакъв особен начин, как да кажа, много по-лоша от средата в много други страни, в Балканите или в Европа или въобще като цяло. Общо взето, разбира се, събитията от 2020 насам засилиха някои проблеми, усилиха тяхното въздействие върху организациите, но генерално това, което се случва е, че обичайно, особено в малките населени места и организациите, свързани с малки общности, изпитват затруднения да задържат интензивните си отношения с публиката или да се развиват така, че да привличат нова публика, тъй като медийната среда, социалната среда са ужасно сложни, в процес на много промени, които са осезаеми. Но общо взето това, което смятам като най-голям проблем е първо да се осъществи една плавна и ефективна адаптация на комуникацията, така че аудиторията да има максимум време ангажирана с съдържанието и с дейностите, които провеждат тези организации и да осъществяват, разбира се, здрави връзки, които да продължават дълго във времето. От друга страна, може би нещо, което е малко по-специфично за нашата среда и е малко по-осезаемо, за съжаление, това е невъзможността голяма част от организациите, попадащи на профила, като тези, които са включени в проекта, да планират достатъчно успешно. Къде това е поради липса на наложен такъв модел вътре в организацията, но къде и много по-често е заради влиянието на външната среда и всички процеси, които не зависят от самите организации, което между другото ги поставя в така доста неизгодна позиция. Не знам дали успях кратко, но общо взето мисля, че това са проблемите, които за мен имат най-сериозно значение. В такъв случай, как би казал, че проекти като Времеви перспективи, които целят създаването на някакъв вид ново културно съдържание или нов начин за свързване с публиките, как те помагат или помагат ли всъщност на тези организации да променят начина си на работа и какви са позитивните за тях да участват в такива проекти? Със сигурност смятам, че са полезни, т.е. със сигурност добавят стойност и в начина на работа, водят и до преки резултати. Вярвам и също така са необходими и то не само във връзка с последните събития и усложнената ситуация във връзка с пандемията и нейното влияние, ами по принцип те бяха и преди това. Тоест, ние можем да наблюдаваме една тенденция, в която подобен тип инициативи се, как да кажа, насърчават и на европейско ниво и на национално ниво, просто защото има такава необходимост да се развият някои нови умения, да се приобщят някои полезни практики и добри, които служат в името на целите, които и този проект си поставя и самите организации в частност. Вярвам, че това, с което поне така изглежда от моята гледна точка, надявам се това е така и за организациите и отстрани изглежда по този начин, най-голямата полза ми се струва осъзнаването. Осъзнаването, че това хем не е толкова простичък процес, но хем не е толкова сложен и едно от най-полезните неща за мене, които вярвам, че достигнаха до организациите, е преизчисляването на техните ресурси. Тоест, голяма част от организациите поради много трудности и предизвикателства, които срещат, но и поради много други процеси, в един момент забравят за полезните ресурси, с които разполагат и как тези ресурси могат да бъдат вкарани в обращение, така че да им връщат ползи и с аудитория и по други линии, разбира се. И другото, което смятам, че е много полезно, е преминаването през всички стъпки, които включва този процес по свързване или задълбочаване на връзката с аудиторията
и осъзнаването на факта, че всички организации имат потенциала и капацитета да осъществяват качество на тези връзки. Просто на места се налагат да се развият някои нови умения или да се добави някой човек към екипа, или пък да се започне комуникация по някой нов канал, по който тя не е започнала да тече още. Но всичко това е абсолютно в рамките на възможностите и също така друга страхотна полза смятам е, че макар и в рамките на експерименталното, т.е. провеждане на някакъв опит за първи път, той води до директен резултат. И да, това понякога означава 15 души дошли на събитие, но този резултат за една организация, която се намира в малко населено място, да речеме с 1000 или с 2000 души население, за мен е постижение и то постижение, което е много значимо, защото се надявам, че напомня на организациите, че успешните връзки с аудиторията естествено започват от долу нагоре. Тоест ние трябва да осъзнаем на коя локация се намираме, да заздравим отношенията си на много близко разстояние до локацията, където се намираме и да започнем постепенно да ги развиваме, докато стигнем, да речем, до дигиталната среда. Пак не знам дали успях накратко, но си мисля, че всичко това са страхотни ползи. И те всички са много необходими да се повтарят и да се предават нататък и към други организации. Добре, благодаря ти много за това интервю.